Той представя Томито, Азис и Имито. И Чочо. От Антона Омуртак. Пловдив. Антона Омуртак. Който държи в старата да. Да. На китайска представя Азис де откъде? Откъде си Азис? Участвал си в голямата телевизия в Фентиви. Да. Изпей ми един дует. Къде пише? В главата ти. Да, бе. Къде да правим на подобни? Да, бе. Айде. Боже! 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 Да, бе. Боже. Да, бе. Боже, ще Боже, не гей беше. Добре. Да се борим сега. Да падат малко пари. Добре, да. Дай нещо хубаво, 2.12. 2.12. Искам само тарикати. Кажи честно. Кажи честно. Искам само тарикати, писна ми от дубликати, да ме маска до верати, да ме маска само богати. Раки, так, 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 покажи ми пак, научи ме пак. Раки, так, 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 покажи ми пак, научи ме пак. Раки, так, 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 покажи ми пак, научи ме пак. Раки, так, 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 покажи ми пак, научи ме пак. Ще те науча. Писна ми е удобликати, да ме маскат само богати, да ме маскат само тарикати. Раки, так, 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 покажи ми пак, научи ме пак. Раки, так, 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 научи ме пак, научи ме пак. Ще те науча. Браво, браво, браво. Браво за мото за всички. Искам само тарикати. Стоп. Дай, да видим как ще стане. А, приятел.